часовника ми тик-тик-така и пак е за лайнака. Готови по моя команда с лайнак. Да дигнем лайнака. Нека да ни чуят, нека да ни вият, да дигнем аларма. Какво става, хора? Днеска, моля те, напишете в коментарите как да ми се казва канала на името ми. Моля те, казвам се Симеон Мичев. Напишете долу в коментарите, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Да стигнем 10 000 абоната. Нищо, че аз още съм на 7 години, ма да взема плей бутона, ще взема плей бутона на 18. Дядо Коледа сега чук тук по новините, че той е умрял, изпарднял и лайнар. Той може да ме чуе от годбата. Oh, what the fuck? Но чакай. Но това изобщо не е Коледен кюлчек. Кой ти казал е? Детска летищи дядни не, дядня Коледа, не 5 октомври. Ей, тук е векъвъвъл, не си жом война. Пи! Отивам си вмия зъбките, скъпите смотани лайна. Сняг фалшивия дядо Коледа в кавички го плеснах в газа. Не, дето съм го плеснал наистина, не в кавички. Чуте ли ме? Аре бе, дядо Коледа, дайте тук да дадем малко подаръци, тук деца ще се снагат докато ти дойдеш тук. Мамо, искам от дядо Коледа пръчка на Хари Потър, защото прилича на Хари Мотор. Чакай, аз размених ли го, защото не сме учили буквата Х. И Х не сме учили. Хари и Р не сме учили. Никои букви не сме учили. Сега мога да се бъркна в газа колкото искам. Супер, котата! Да не си вече на дядо Коледа? Jingle bell, jingle all the way. Казаха жената ми. Откъде си, майка ми? Но без жената дядо Коледа няма как да сбъдне коледните желания на децата. Спокойно, комета, обещавам.